London, намирам се в Лондон, в един парк близо Лондон, самия Лондон и възможност за правене на стрит воркаут, въобще няма възможност, няма лостове, няма почти никакви възможности. Единственият вариант, който мога да се намерите, е клон на дърво, фейка, която е тук примерно, и някакви уреди, които можете да измислите и си ги пригодите, да се видя ваше, за да си правите някакви проблеми. Например, това фейка може да използвате за горни дъки. Малко е мръсно, валяло е. И после, и си напълни. Казах, няма много възможност за тук лостове, почти не съм виждал за целия ми престой. Така че по-късно, ако намеря подходящ клон, мога да покажа как да се избира клон и как да се правите набиране на клон. Окей.